писател, издател и музикант. Той е композитор. Казват, че са еднакви и в техния случай явно това е една от тайните на любовта. Думът им е пълен със смях, хубава храна и близки приятели. Гери Туринска и Асен Козев, много се радвам, че приехте поканата ни да стартираме новия телевизионен сезон точно с вашата любовна история на това прекрасно и приятно, уютно място, Планет Шварц. Сега, когато ти се обадих за интервюто, ми каза, все още се обичаме, това е много позитивно начало. И аз съм малко изненадана на факт. Колко години? Така. От 10 години сме женени, иначе от 11 сме заедно. Хайде да проверим от 10 години след като сте женени, познавате ли се толкова добре или има още какво да научите един за друг. Гери, ще те помоля да се разменим. Чакай, аз да ти кажа преди това, аз кажи ми, повече от 10, от 20 някъде, но тя не знаеш. Аха, добре, това е хубаво. Ма ти в главата си имаш нейния образ ли? На перфектната жена? Не, и си я виждах от време на време. Добре. Коя е най-важната дата във връзката ви? По-бързо. Така, всички няма да питам какво значи. Как всички? Ти просто не помниш нито една дата, признай си. Не, аз не работя с часовник и с дати, а с енергия и с това, което се случва. Какво се случило на 10 септември 2014? Това е вероятно Аника Козева, когато се роди. Коя храна никога не би омръзнала на другия? Карантията. Познали? Гери, познал ли? Да, обожавам дробчета, ръчица и подобни неща. На малки сладки зайченца в масло. Да, съжалявам. Добре, победа. Коя е любимата книга на вашия партньор? Пиши Библията, не се писа. Не знаеш? Майсторът и Маргарита. Добре. Няма. Аз не познах ли? Зна, да. Кой нямам. Ще каже, че не нямам се познава? Нямам любима книга, наистина факт. Абсолютно нямам любима книга. Лесно ли започна любовта ви? Ти ли ще кажеш твоята версия или аз моята? Ма на всеки версията е интересна, давай. Така лесно ли бе, хора? Ами не знам, може да сте се познали от пръв поглед, веднага да сте разбрали, че този човек силно ви вълнува. Иначе, че определено при мен не беше така. Знам, че неговата версия е такава. На мен ми трябваха доста месеци, докато една приятелка ми каза, този мъж излиза с нашата компания, защото е тук заради теб. Казах глупости. Изобщо не бях наясно, че той нещо флиртува с мен. А той какво правеше, че да не разбереш? Говореше много странно, много странни неща ми говореше, за да ми бъде интересен, малко като Йода така. Беше ми се разбъркала системката просто, иначе аз си бях същия като цяло, иначе просто... И аз постоянно налагаше ми се да му задавам въпроси, какво имаш предвид? В смисъл, какво искаш да кажеш, за да се ориентирам, за какво говорим изобщо? Не знаеш, една кутия, като разбъркаш някакви лищата, те пак си едно, свищата, доста си бил разджуркан. Излизат в някакъв разчупен ред. Не, аз си давам сметка, че действително си я харесвам по някакъв начин още от преди време. Разбира се, съм се държал много възпитано и културно, тя не ми обръща внимание време назад, преди тия 10 години, още поне толкова. Но да, от една конкретна среща беше по работа обща, когато тя влезе и изведнъж часовника започна. Беше много ясно. Просто беше изключително ясно. Имаше ли нещо, което при теб беше щрак? Нещо, което той е казал и направил, след като си осъзнала, че всъщност той те сваля, очевидно? Не съм я сварил изобщо нито една секунда. Държах се изключително възпитано. Флиртувал е. Флиртувал си? Флиртувал. Която искате дума, може да използвам. Да, нещо такова беше. Абе, сваля. Кажи как спечели сърце. Писахме си поезия един на друг, това беше много хубаво. Оттам нататък някакси по-лесно почнах да разбирам странностите му и да ги оценявам като всъщност нещо много красиво. Кажи си истината. Няма, не мога в ефир. Папкането. Папкането изигра важна роля. Аз съм с него заради тиганите му. Просто харесваш начинът, много който той готви. Една наша приятелка беше написала един разказ, който да има поучителен характер към мъжете, която съвсем сериозно, той беше смешен, но с идеята да е и сериозен и казваше, на жената не трябва 10 часа да я мориш с нещо там, нали? Тя просто е гладна. Така е. Гладна е. Тя иска да се нахрани. Вярно ли, че си предрекал в кавички появата на Аника доста преди въобще да стигнете до това съвместно решение?
е, това я дразни малко Гергана. Примерно тогава я ядосаше глупости, аз не искам изобщо. А какво й казваше? Еми, че си имаме дъщеря. Не, цитирам. Ти не знаеш, че ще ми родиш дъщеря. И това е примерно на първа среща. Ама не беше толкова грубо. Пиеме вино просто. Не, не, абсолютно съм надеяна. Не, виж какво е моето момиче. Аз съм надеяна, така се наусмивка. Ти нали знаеш, че ще ми родиш дъщеря. Аз казвам, ще ти раждам аз деца, ще ти раждам аз, нищо не знам за теб. Много съм щастлива, защото аз изобщо не исках подобни, да имам голямо семейство, да раждам деца, съвсем на друга вълна бях. Но се радвам, че се случи така, защото в момента сме изключително щастливи да сме много и да сме шумни, да сме заедно навсякъде и не умеем да се делим. И на мен лично не ми е приятно да сме дори за 2-3 дни един без друг. Да, на мен също не ми е приятно да се разделям с нея. Аз си я ползвам постоянно, така че да. Как? Как си я ползвам? Mm-hmm. Ми, много е по-весело с нея. Смисъл, като се разсмее и усмихне, то ти става драго на живота да я изготвиш, да я заведеш, да направите нещо заедно. Преди да минем и нататък, искам да ми разкажете и за сватбата ви. Сватбата беше изненада за 30-ти ми рожден ден. Сватба изненада, аз не знаех, че могат да съществуват такива неща. Бяхме поканили от 10 на приятели, които пътуваха от София. Да празнуваме рождения ми ден в Созопол на пристанището в един много хубав бар, който вече не съществува, за съжаление. La Maison. Да, и беше много така хубаво на залез слънце. Пиехме фреш от диня, защото аз бях бременна в 8-я месец. И така всички от солидарност бяхме на фреш от диня. Не всички, да. По-верните приятели. И в един момент Ясен каза: Гери, ще се омъжиш и за мен. Ние вече бяхме сгодени. Колко пъти ще ме питаш? Ние вече съм ти казала вежда. Не, ме питай ги и другите, съгласни ли сте сега да се оженим? Айде, да. Той каза: не, но сега. И ние: да, добре, добре. И почна, прозвуча Мендълсон. И дойде една прекрасна дама от общината с турбичка от супермаркет, от която извади книгата. И сватбата ми започна. Абсолютно никой от гостите не знаеше. Всички бяхме с увиснали ченета. Рев Сополи, супер романтично. 10 минути и 32 секунди. Да, през цялото време казваше на жената от общината. Мебе за втори път, давай, превъртай. Тия неща не ги казва. Да, пръста на пълен кръг, давай, давай. Така юркаше през цялото време. Мебе за първи път искам да чуя. Но пък не запомнящата се сватба. Много беше хубаво. И аз, понеже като бременна, много бързах да ям кюфтета след това. Купихме от една скара един кюфтета. Аз заспах някъде към 11 вечерта. Те си направили страхотен купон. Казват, че противоположностите се привличат, но във вашия случай ми се струва, че по-скоро еднаквостите са се привлекли. Еднакви ли сте? Доста. Доста сме еднакви, което по време на спорт понякога не е много добре. Защото единия трябва да превключи в един момент. Но и двамата, като имаме едни и същи дефекти, понякога отнема малко повече време, но слава Богу, тези ситуации са много, много редки. Аз почти даже не мога да се сетя за какво се караме с тебе. Но па са много готини ситуациите, които нещо съм излезал да напазарувам, а тя ме е помолила за едно-две неща, но е забравила да купа бира и сода бикарбонат, примерно. Аз по случайност купувам и двете, като второто е много трудно за да се отгадне. И за да свиква, да не ми, само да си ги мисли. И те хоп. Ами ако ефира малко по-не е натоварен, ги чувам на време, така, докато съм в магазина. Как изглежда един ваш семейен скандал? Скандал си го казвам. Отстрани изглежда много смешен. Хората се чудят точно какво става. Не разбират, че е скандал. Ама повишавате ли тон така? Ядосвате ли се, палите? Не, не си истински. Не. Само смеха е... Не, бе, то е чудно. То не може да каже груба дума една. Изобщо, като е супер ядосана, е горе-долу, как сега мисля, че е супер ядосана. Да, в момента съм бясна. Защото заминявам. Кой отстъпва първи по време на спор или има баланс? Аз. Добре, аз тук бях, категорични бях. Се научих напоследък вече да се сещам, че никога не съм прав, но за сметка на това съм щастлив. Чувството за хумор ли пази любовта? Е, задължително. Днес. Чувството за хумор е нещо невероятно. С него човек се ражда, но е много важно да се надгради малко над него. То става по различни начини. Не знам сега младите как ще го направят. Ще го направят някакси, но те не четат книжки, това не гледат много филми. Кой знае, някакси ще се снабдат с материал. Трябва да има и нещо да сложиш, за да може да се едно да си късоглед и да не виждаш там оная сграда. И изведнъж ти слагат очила и скиваш. И си кажеш: е, гледай света, колко много неща има повече, на които да си пробвам чувството за хумор.
Извинявай, не те слушам. Има ли моменти, в които чувството за хумор изчезва или пък не стига? Има всякакви ситуации, в крайна сметка, в живота на една двойка. И как се справяте тогава? Не знам, ще ви пишем. За сега нямаме отговор на този въпрос. Да проверим, постигнали ли сте такава хармония помежду си. Ще ви задам един въпрос. Имате 30 секунди да вземете решението заедно. Може да си обсъждате на глас в тези 30 секунди някакви неща. И да видим какво ще измислите. Въпросът е следния. Ако можехте да бъдете олимпийски атлет, в какъв спорт щяхте да се състезавате? Ние двамата или всеки? Ими едно трябва да е решението. И трябва да се състезаваме в един и същи спорт. Какво ще кажа? Да, фигурно търкаляне. Това е отговорът. Да. Как изглежда то? Аз си го представя по... Не. Надеж се сец на нещо. Ти си добре. Коя е песента, която описва Гери? Ясен към теб. Не, аз знаете, защото не сме я пуснали още. Това е песен, която е правена в състояние, което сме били в най-силния фокус на един към друг. Какъв е текста, който описва Ясен? Или цитата? От песен? Откъдето и да е, няма значение. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. What have we found? How I wish, how I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year. Ние сме просто две рибки в един аквариум, които тичаме в една и съща посока, в един и същ терен. И много хубаво си намериш твоята си рибка, да си плувате заедно в вашия си аквариум. Какво бихте казали на Аника за любовта в деня на нейната сватба? Аз няма да мога да говоря сигурно от рев. Дълго ще съм щастлива. Но нищо, да си се обича. Аз смятам, че до тогава, ако не съм показал общо взето това, което си мисля, че трябва да бъде, точно в този ден няма нищо да мога да кажа. Нито ще има смисъл. Това е страшно клише, това обаче човек наистина трябва да може да обича себе си, да си почива, да си оставя време за мислите в главата си, да си ги чува, защото когато човек не е щастлив и не обича себе си, няма как да дава любов и да я умножава извън себе си. Така че първата работа на всеки от нас би следвало да бъде да се погрижим за себе си. Аз смятам, че човек трябва да взима само това, което му се дава от сърце. И другото е, че няма човек, който е над друг човек. В смисъл, жена ми не ми звучи удобно за мен. Това, че съществува, е друго. Сега, това означава, че тя е моя. И как точно? Не ми се струва, че е възможно. Може да е с мен, докато е кипи силна енергия. След това, ако се загуби фокуса, кое ще ни спаси възпитанието от миналия век? Важният инструмент, за да си има такива връзки, е да уважаваш други и да си честен. Тоест да не лъжеш. Айде, не да си честен, но да не лъжеш. Това определено е много по-важно. И да имаш какво да уважаваш друг. Ако не го уважаваш, много е трудно да имате отношения. Любовта е? Обмен. Прем? Джедай. Окей. Джедай. Беше ми много приятно. Целуния в ефир. Айде, целуния в ефир. Е, защо не?